искаш изразиви, си взими на пръв. Аз съм земята, опърля, отправя и те очи живе. Така, Faction Donk, просто потвърждавате Faction Donk-а, но не бързайте всички да потвърждавате, за да може да изберат. На всеки колата в момента е Faction Donk. Просто дайте по един ентер. Една така грозна с големи гури. Това е колата за тук. Успех. Добре, на следващ стрим викам да мютнем някой друг. Мале! Ако трябва да правим тази кола, ще ходя прав под нея, бе. Ужас, ужас. Абе, не. Спокойно традиция, аз не трябва да се случи тука. Ей, значи... О, ес. Добре. Не, се обръщай. Това ще кажа, че някой пиян го е правил състезание. Не знае къде е сложил пътя. Едвард. Монстъра да не падна. Охо, 12-ти супка монстър. То чекпоинта е на майната си. Не, аз се рипна. Видях. Тук е GG. Супер. Приближавам се. Още мъничко. Yeah! Така докопах го. Оу! Оле-ле! Ти сериозно ли бе? Как се закачих тук бе? Колък си излез? Ей, добре. Видя ли търба? Не. Точно на пленца за ръча. И сега разпалва 2 часа. А, монстър, ти си още зад мен. Оставам да се падне. Прекрасно. Аз го минава чинта да се падне. Ей, монстъре! Я, стой мирен! Така, Васе, можеш да го вдигнеш, като се станеш на едно място, натиснеш и задържиш хикс, той се вдига. Кое се вдига? Колата цяло. Вау! Не знаех. Значи тука не ти трябва, тука смръсна газ. То като гледам... Скоро някъде ще бъде финиша. Ой, да, палма. Не, изчакайте преди финиша да не завършат всички. Което е пети да не завършва. Шести ден и не завършва и трябва да не всички се започекват. Моля. Здравейте! Ха-ха!
Ай! Дигни я, дигни я, дигни я. Значи 4 по 4 ли? Значи Devil's Fiend и Monster Deed да поставя като предсвидиш. Тук да може да го минеш след много, да да имаш колата. Дигнеш. Айде нагоре. Малко, опа. Все пак малко. Да. Още малко. Готови ли са всички? Така. Давайте, момчета. Това е отборен дух. Але, хоп. Само така. Така. Але. Дайте покана на, на БГП, моля, приятели. Аз съм на покупил, да. Да, ясно, хубаво, имам предвид. Имам предвид, и сега като заведим в лобито. А, той е влезнал. Добре. Финти няма никакво значение. Абсолютно никакво значение няма кое на какво място. Не го правим за състезание. За една позиция, която е изобщо извън търпение. Абсолютно, абсолютно никакво значение няма да. А на Джокера той го мина с... Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?